Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Неотдавна ви показах филм за сортиране, зарязане на месо, подбор на месо, осоляване. Много от вас пожелаха да направя филм за това как се сушат колбаси и деликатеси. Отново сме в гърмажерията Ями Ями и пред нас е хладилника, който аз използвам за сушилня. Днес напълних тракийски бабек, който леко отседих и сега оставих в камерата да поседи на температура 12,8 градуса, да постои така около 12 часа до едно денонощие, след което ще го оставят да се пресова. Ето тук долу са по-големите парчета. Това, което виждате тук, това е адсорбатор на влага, машинка, която адсорбира излишната влага. В момента влагата е 69% и тя в зависимост от това как работи машинка да се движи между 70 и 80% влажност. Идеалната температура за сушене е 12 или 13 градуса, защото тогава месото ферментира и както виждате тук виждате един вентилатор, а тук долу виждате още един такъв вентилатор, които върдат непрекъснато въздуха. При тези условия се извършва сушенето. След малко ще ви покажа пресата за колбаси, в която пресовам колбасите и деликатесите. Това, което виждате, скъпи приятели, е друг хладилник на Ями Ями, в който тук вече деликатесите са в по-напреднала фаза на сушене. Те са почти готови, но въпреки всичко поддържам висока влажност, много между 70 и 80%. Температурата се движи между 11,5 и 13 градуса, както ви казах. Ето виждате как колбасите са хванали вече благородна плесен. Това е врат, това е роло от бекон, това е друг вид роло от бекон. Тук отзад виждате панчета, има тук отдолу пушена панчета, а това отдолу, което виждате, е един уред, който произвежда пара, тази машинка. Ако влажността много падне ниско, тогава пускам помъничко влага да се отделя, така че да могат колбасите да ферментират. Това, както казах вече, бялото, виждате отвънка е благородна плесен, както и тук. Така се произвеждат колбасите на Ями Ями. Който желая да ги опита, да заповяда в гърмажерията. Както казах, след малко ще ви покажа пресоването на колбаса. И така, скъпи приятели, ето ни в мазето на Ями Ями. Тук се сушат краковски салами, а тук долу виждате под тези преси дъски са различни видове луканки. По същия начин се сушат всякакви видове деликатеси, пресоване. Така, в момента тук пресоваме луканка. В случая, понеже луканката е повече, вижте, две маси обръщаме една върху друга и с стяги натискаме така, че да се пресова луканката. Това е първото пресоване след 24 часа. Сега ще махна едната маса отгоре, ще освободя и ще ви покажа какво има отдолу. Ето вижте, това са луканките, които са пресовани между двете маси. Това е първото пресоване след по-малко от 24 часа. Сега ще качим луканките горе в сушилнята, да започне процеса на сушене, като след ден-два отново ще ги сложим под преса. Ето, скъпи приятели, парче бут, което ще направим меснинска пастърма. Ще го пресовам между две дъски, едно по едно. Имам още няколко парчета за пресоване. Така, парчето вече между двете дъски и с стягите, вижте как започваме да го пристягаме, докато стане плоско. 4 стяги сме сложили. И така ще го оставим за 24 часа да се сплеска. Ще го поставя в хладилната витрина да се пресова поне 24 часа. Това е бабека, който правих преди около 20 дни, който вече вижте как е получил бял налив. В другия хладилник имаме луканка. Тази луканка вижте колко добре е побелява, това е благородна плесен. Сега и предстои второто пресоване. В други мои филми съм ви показвал преси, които са с дупки и с болтове. Няма значение каква е пресата, каквато си направите, каквато си намерите, такава ще ползвате. Ето вижте как е станало плоско парчето. И сега остава единствено и само да го сложим да се суши в сушилната камера. Както вече съм ви казал неведнъж, сушенето се извършва при температура
между 10 и 14 градуса Целзий, влажност между 70 и 80% и движение на въздуха. Така в тази камера аз използвам такива малки вентилатори, тук долу, както вече ви показах. А сега може да видите разликата между пресованото и непресованото парче пастърма, как изглеждат двете. Здравейте отново, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. В края на този филм искам да ви покажа два продукта. Това е луканка, която получих при сушенето, която ви показах в хладилника на Ями Ями по време на филма, и този бабек. Свинската пастърма ще ви покажа готова в друг филм, който ще публикувам наскоро. Време е да опитаме какво се е получило. Ще режем през средата. Първо луканката. Ще взема един по-тънък нож. Ето, скъпи приятели. Вижте какво се получава. Мраморна структура, върхарчената сланинка, месо, страхотен аромат. Така, да видим какво се е получило с този бабек. Ето вижте, големи парчета месо, чушки, всичко си има. Сега да отрежем няколко парченца, да видим как ще бъде на вкус. Ето, това е бабека. Вижте как изглежда. Красота. А сега ще отрежем и от луканката. Ето, скъпи приятели, вижте, плътно, просто много добре. Сега да опитаме и на вкус. Луканката е просто, меко казана, перфектна. Невероятен вкус, аромат, консистенция, всичко е супер. Я да видим и бабека. Бабека също, много изразителен вкус, леко пикантен, усеща се повече червения пипер, много добро. Всички сушени колбаси се правят по един и същия начин, се сушат. Видяхте как е процеса. Дали ще бъде луканка, бабек, пастърма, филе, врат, каквото си пожелаете, сушете го по един и същи начин и няма да сбъркате. Ако ви е харесал филма, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!